Ако закъса, това е щастта. Имаме участник, познал верният отговор. И, дами и господа, не си купувайте V6, моля ви, купете си патрул. В момента души и се чуди къде да умре. Сега ще ги направим на картини. Жалко за халогена. 150 лева. Да, 150 лева. 150 отгарва на долу МВ-то там. Утре ще ни ги принася на тези взимат в нас, да. Аз свои 4 и после взимат. Те, да? Да. 30 и някакъв лева. Дай! Така е, машино! Така те искаме! Ема той има хубави гуми. Мъжки направо, мъжки да направо. Угасна.